Георги Илиев е завършил испанска филология и теория на дипломацията в Софийския университет. Живял е дълго време в Мексико и Израел и говори свободно испански, английски, руски и еврит. Публицист, историк и изследовател, той не е безразличен към търсенето на историческата истина. Потомък е на бежанци от Ениджие, Лозенградско, днес в Република Турция. Тази вечер ще представим неговата нова книга «Лятото на 1913 година», която съдържа документирани свидетелски показания за събитията на Балканите по време на Междусъюзническата война, както и ценна и рядка информация, която може да ни предостави само истински отдадения изследовател. С Георги Илиев разговаряме за повода да състави този труд. Тази година се навършват 100 години от едно чудовищно престъпление на българският народ, което по вина на българските историци и политици още не е намерило признание. Това престъпление срещу човечеството е много умело прикривано от виновниците и извършителите му. Академик Любомир Милетич и някои от оцелелите от геноцида над българите са успели да документират тези оскъдни свидетелства. Аз съм издирил доста ценни източници, над 100 на брой, от които само цитирам това, което съм успял да намеря. Това, което ме накара да напиша книгата, е факта, че в Народното събрание се води диспут дали сме потомци на изселници или на бежанци, съгласно Международният Ангорски договор, когато доказателствата сочат, че това са жертви на геноцид, извършен много жестоко и прикрит от мас-медиите на световната общественост. Доста подробности излизат в документите, които съм намерил, как българските трупове са преобличани в турски дрехи и така Хемингуей и Пиер Лути, придружаващи турската армия, снимат тези трупове и приписват вината на българите. По подобен начин е документирано как Гъркиня раздава гръцки униформи в турските селища в Македония. По този начин турците, преоблечени в гръцка униформа, извършват страшни издевателства над съседните български селища. Има ли някаква индикация, че ще бъде легитимиран съвсем официално този акт на геноцид най-накрая? Въобще, какви са нагласите в Европейския съюз по този въпрос? Това е една далечна мечта, тъй като нито един от тези документи, които едва успях да издирах сред ценни и редки книги, не е превеждан на чужд език. Никъде в чужбина не се знае за това нещо, напротив, навсякъде се плюе по България и в момента има конференции в Турция и в Гърция за Балканската война, където се говори за зверствата на българите над мирното население и фактически геноцидът се предписва на самите жертви. Като приложение на книгата съм сложил Конвенцията за преследване и наказване на престъплението геноцид, приета на 9 декември 1948 година с резолюция на Общото събрание на ООН, ратифицирано от България с указ номер 300 от 23 юли 1950 година, ратифицирана и от Турция на 31 юли 1950 година. Също и Цариградският мирен договор, в нарушение на същия, на 22 септември геноцида започва с още по-голяма сила. Насилствено са изселени и отнети имуществата на българите от стотици селища. Малкото останали живи след поругаванията и след избиваните, след обирите, след отнетото им движимо имущество и грабежи са окончателно изгонени. Пристигнали в България, те не могат да прекарат зимата, нямат препитание, нямат храна, не получават пенсия от турската държава, както в момента се случва с претендиращите от 1984 година и си получават пенсии от България и от Турция. Моите предци са изкарали зимата само с по един шинел. Братът на дядо ми е починал от нищета и много от жертвите на това, не знам как да го наричам вече, този апокалипсис за българщината, умират просто от спомените, душат ги преживяните ужаси и не изкарват дълго. Още повече, че България влиза в нова война, втора катастрофа и това е апокалипсис от 1913 до 1917 с края на войнишкото въстание. В книгата са документирани и първите издевателства срещу арменският народ в ролята им на народ, подкрепящ българите. В тази връзка искам да изкажа и благодарност и на Рафаел Лемкин, който е бащата на термина геноцид и на науката за геноцид и на неговите последователи в Щатите.
който още от 1928 година се опитва да прокара международен закон против зверствата по време на война, но за съжаление идва Хитлер на власт. Благодарни сме и търсиме съдействие с еврейски и с арменският народ. Аз самия съм живял 5 години в Израел, изучил съм еврейските традиции и обичаи. В книгата се виждат наченките на арменския геноцид. Най-много са пострадали арменците в Малгара и Родосто, днешната Кирдак, Малкара. Описани са конкретни случаи и стотици жертви и се вижда общата връзка между геноцида в Африка, българския, арменския и еврейския. В тази връзка всички жертви на геноцид трябва да се обединяват, за да се предотвратява бъдеще повторение на това престъпление. Науката е установила 8 еднакви общи стъпки в всички геноциди до сега и най-тревожното е, че в България аз вече виждам първите 4 от тях, особено при процеса в Пазарджик. Разделението на ние и вие е много лошо. Насаждането на език на омразата също. Аз съм далече от тази мисъл и се опитвам просто да възпомена жертвите. Трябва да се преследват хората, които проповядват езика на омразата. Жертвите от 13-та година са много честни, трудолюбиви, невежи хора, именно защото не са знаели да пишат, както всички жертви на другите геноциди, те не са умели да съхранят спомените. Единствено Любомир Милетич е успял да издаде известната Библия за тракийци, разорението. Търсим подкрепата на арменци и на евреи за признаването на българския геноцид. Общите неща са на лице, достатъчно е да се прочете настоящата книга и да се види, че всичко е идентично. Аларма. Бъди в час и половина. Чуват се постоянно гласове, които смятат, че поддържането на историческата памет дава някакво основание за ксенофобски нагласи. Вие смятате ли, че това е така? По-скоро би го приписал това на неолибералистите. В момента има такива тенденции, които се обсъждат в общественото пространство за неолиберализма, глобализъм и патриотизъм, но човек трябва да знае своя корен, своята родова памет и да се опитва да я съхрани по всякакъв начин. Дърво без корен изсъхва. Затова призовавам всеки да се издири родословието. Много от потомците на жертвите на геноцида не знаят какво всъщност се е случило. Аз самият до 40 годишна възраст не знаех нищо. Едва след като започнах да издирвам и намерих време да се занимавам с изследователска дейност, успях да открия малко неща, които смятам, че трябва да се предоставят на българските политици. Това всъщност е и съдържанието на книгата ви, така ли? Книгата е подредила в хронологичен ред фактите, които съм издирил. Книгата е изцяло само цитати, няма нищо мое лично. Цитати от стотина ценни редки източници. Първата глава е юли 13 година, близо 180 страници, август едва 40 страници, септември други 150. И как се стигна до геноцида съвсем накратко, юни месец, който е много спорен и политиците си прехвърлят. Имало дори държавен съд след Първата световна война, в който самите обвинители биват убити от виновниците. Малко хора знаят, че министъра на правосъдието на Александър Стамболийски бива изгорен в пещите на полицията и самия Стамболийски е убит, а и министъра на вътрешните му работи Александър Димитров е убит. Така че битката за вината е много спорна и съм се опитвал да изобщо да не засягам вината, а само да се спра на фактите. И накрая 50 страници има след лятото на 13-та година някои от оцелелите, които през 70-те или през различни епохи са се опитвали да се върнат по своите родни места, които са се заселили близко до българо-турската или българо-гръцката граница с надежда, че един ден ще си видят родното село и които са умрели с отворени очи. И душите на тези хора ни задължават и заслужават да бъдат почетени. Техните гробове в момента буренясват извън пределите на България. Над 100 са селищата заличени от българско етническо присъствие. Излезнали са малко краеведски трудове за отделни селища, в които се описват народните песни, обичаите в самите селища,
традициите, и такива книги, които аз съм намерил, са за Емиджия, Сачанли, Възречени от манастир, българите в най-югоизточната част на Балканския полуостров, за село Урумбегли и за село Булгар Кьойни, с ужаса на пламъците, както и за Башклисе. Тракийският въпрос е постоянно набутван във ъгъла. Той е един неудобен въпрос. И то не за едно правителство. От доста време е така. Каква оценка може да се даде на тези събития през призмата на европейската рамка? Как гледа Евросъюза на този въпрос? Като опит за реваншизъм или като зачитане на историческото достоинство? За съжаление, Европейския съюз не е запознат с тези факти. Това е идеята на моята книга, в един момент да се преведе и да ги запознаеме с тях. Малко хора знаят, че именно от районите, в които е извършен геноцида, Фердинанд взима етнически турски 9 депутата, които фактически обръщат везните в решенията на българското правителство и подкрепят Радославовото правителство за влизането на България в съюз срещу Русия и срещу Америка и срещу Англия. Англия прави опит за десант на Галиполи 15-та година. Дори още по-малко се знае, че още на 24 май 15-та година Великите сили излизат с декларация, първата по своят род декларация, осъждаща друго правителство, в случая Османската империя, в извършване на престъпление срещу човечеството. Геноцид, така ли? Тогава не се нарича геноцид, престъпление срещу човечеството се нарича. Тази декларация е публикувана, може да се намери в сайта на Центъра за проучване на геноцида в Канада, който е арменски център. И, за съжаление, 2-3 месеца след тази декларация Фердинанд сключва съюз с Турция против освободителите на България, бих казал, Русия и Англия. Това, което се опитвам да кажа в тази книга, е, че сме загубили едно етническо присъствие. Загубили сме го по един чудовищно жесток начин и това нещо не е признато. Защо е важна тази книга? Защо трябва да бъде прочетена? Бих цитирал Никола Инджов, който съм цитирал и на гърба на книгата си. Да. И така, 100 години след безмилостното разорение, ние не забравяме, но не отмъщаваме.